купуването и продаването на гласове е престъпление. Все по-реална възможност за следващ управленски мандат вижда кандидат-депутатът от ГЕРБ Георги Динев, който посочи, че приоритетите на правителството са измерими с конкретни резултати, визирайки изпълнението на инфраструктурни проекти във всеки регион, както и целенасочената политика за подкрепа на всеки отрасъл и сфера. Точно този път е един от пътищата в нашата страна и най-вече в територията на община Петрич, който е и със стратегическо значение. Отдавна блинуван път за жителите на Подгорските стела, отдавна чакан път за всички нас, жителите на община Петрич. Аз съм изключително щастлив, че успяхме в рамките на този мандат с съдействието на община Петрич, с съдействието на отговорните органи от Агенция пътна инфраструктура, от Министерството на регионалното развитие и най-вече заради добрата фискална политика, водена от правителството на господин Борисов и политическа партия ГЕРБ, да осъществим този мащабен инфраструктурен проект. Много е важно свързаността между малките населени места, за да може целият район да получи едно добро икономическо развитие, за което говорим от толкова много години. Знаем много добре, че за да се получи това икономическо развитие, е много важно свързаността не само между големите градове, но и между малките населени места, за да може да се опитаме по този начин и демографската криза да бъде обърната в положителна посока. Искам само да вметна, че тук говорим за още един започнат проект с стратегическо значение в нашата община. Това е изграждането на кръговото кръстовище при зеленчуковата борса на Карналово и на Рупите. Това е също така изграждането на реконструкция на пътя на ЛТП и Солунска в град Петрич и не на последно място, разбира се, стратегическия път в община Петрич, улица Цар Симеон, който обхваща околовръстния път за Република Северна Македония. Така че продължаваме в тази посок. Каква България да очакваме при евентуален нов управленски мандат на ГЕРБ? По-красива, най-вече. Ние доказахме, че можем. ГЕРБ може да се справи с това. Немалко инвестиции бяха направени в програмата за енергийна ефективност. Казвам го, защото това беше нещо видимо. Това преобрази изцяло облика на цели градове, на квартали. И това е видимо, хората са доволни. Отпуснаха се над 2 милиарда лева за предишната програма. Наистина програма, която стартира и с малко недоверие от хората. Но сега е една от най-търсената програма и гаранция за това е, че още в първите месеци на нов управленски мандат на ГЕРБ, в който аз не се съмнявам, тази програма ще бъде рестартирана с нови близо 2 милиарда лева, ще бъдат санирани нови 2000 многофамилни жилищни сгради и за първи път ще бъдат санирани и нови еднофамилни жилищни сгради на хората. Така че заедно с мащабните инфраструктурни проекти, заедно с по-добрата градска среда, изграждането на много паркове, изграждане на нови училища, дострояване на такива, инвестиции в детските градини, инвестиции в образованието, с това се надявам заедно с усилията на всички хора, не само на нас, политиците, България да стане една по-приветлива и по-красива страна. За община Петрич, третият в листата на ГЕРБ СДС Георги Динев пое отново ангажимент да работи, за да продължи развитието, след като вече има една здрава основа. Благодари на избирателите за разговорите в хода на кампанията, за идеите и предложенията, за дадената висока оценка. Купуването и продаването на гласове е престъпление.